Здравейте, казвам се Иво Гълъбов. Занимавам се с недвижими имоти от 14 години, 12 от които в Ню Йорк. Избрах да стана част от екипа на Барс България поради няколко основни причини. Едната и най-важната за мен е, че разполага с екип от наистина доказали се професионалисти, с сериозна отдаденост към нуждите на клиентите си, високо ниво на обслужване и висок интегритет. Едното от нещата, които най-много ми допадат в бизнеса с недвижимите имоти, е интеракцията с клиентите. В Ню Йорк съм получил възможност да се срещам с хора от абсолютно всякакви култури, националности, религии и происход, което доста ме обогати като личност. София се превръща в все по-космополитен град, което може само да ме радва, така че тук се чувствам абсолютно на мястото си. Друго нещо, което много ми допада и ме изненадва приятно в бизнеса с недвижими имоти, е качеството и нивото, до което е достигнало строителството. Забелязвам все повече зелено строителство, забелязвам все повече внушителни и впечатляващи сгради, такива с които бях свикнал, но извън България. Сега мога да го видя, почувствам и да участвам в целия този процес именно тук. И това ме прави много щастлив.